Здравейте отново, приятели! Аз съм Алекс Йорданова от Школа по етикет за млади дами Айлин. В днешния разговор съм поканила отново Марина, която, както знаете, не е само носителка на титлата Мисис България, а и собственик на моден бранд. Здравей, Алекс! Благодаря ти за поканата за втори път. За мен е честно. Аз съм се спряла на теб не случайно, тъй като това е една дама с доказан вкус, стил и усет към модата. Днес тя е облякла нашия модел Никол в една визия, която бих искала да обсъдим по-подробно с Марина. За ежедневието ли е подбрана или... Да. Ние, не знам, може би зрителите помнят част от разговора, когато гостувах при теб, в който говорихме, че напоследък, за съжаление, младите дами не използват дрехи от ежедневието, за да ходят на училище, използват по-клубни визи, което не трябва да се случва. И продължавам да твърдя, че това нещо трябва да се коригира, да се следи от родителите. Това, което сме избрали в момента, е един панталон, който е подходящ и удобен за ежедневието. Най-вече, знаете, задължително всяка една дама, независимо дали е подрастваща или по-възрастна, трябва да има в гардероба си малка черна рокля и такъв прав черен панталон. Изключително удобен, който може да се комбинира с абсолютно всичко, което сложите отгоре. В случая тук сме сложили една риза, която е в актуалните десени за този сезон, като има и елемент от златни копчета, който реално е акцента, защото пък иначе ще бъде прекалено кежуал. Изглежда чудесна дишаща материя. Да, дишащи материи. Изключително важно е за пролетно-летния сезон да се обличаме в такива материи, тъй като, знаете, изкуствените материи създават дискомфорт при използване цял ден, например, при носене, изпотяване, да. Проблеми с кожата, между другото, също се случват често в този случай, така че задължително трябва да избираме качествени дрехи. Може да са по-малко като брой в гардероба ни, но да бъдат с високо качество. Да, нека кажем на нашите зрители всъщност, че ние правим една линия от предавания, в която Никол е пример за облекло, за визия като грим и за маникюр. Говорим за млади дами, които трябва да изглеждат по начин, който ги позиционира напълно добре в обществото. Абсолютно, много е важно. Това е твоето предложение за пролетна ежедневна визия. Точно така, да. Аз обаче ще си запазя правото да те поканя в следващата рубрика, за да ни покажеш една лятна. Добре, със удоволствие. Очаквайте. Благодаря ти.